стабилна и това, че на едно състезание няма да е в кондиция, не е. Ето марката Милютина Станюта. Това е един пирует, една комбинация от пируета, която само тя прави все още. Много е трудно за изпълнение. Това е с промяна на нивата. Получава, разбира се, бонификации, за което. Чудесно е изпълнен пирует. Чудесно, просто задържана форма от началото до края. Риска. Коректно изпълнен. 3 ротации. Двойна бухалка. Поредица от ритмични стъпки, в които виждате има различна работа и техника с бухалките и включително мисля, че имаше, без да виждам в момента фиши, че имаше изискване и за майсторство. Имам предвид изискване от треньора. Това, което треньора залага, това също мисля, че беше едно емче.